Пак някъде справ тази дружба, бе. Тук в този моят град, бе. Чай ви, има ли гараж, който си купат? Да, има свободни гаражи. Защото тук ще влезе тази кола. Ще влезе, къде няма влезе, те големи гаражи. Сега тук дали ще мога да вляза? Чакай, още не са готови гаражите. Все още сме на Акт 14. Ще бъдат готови до няколко месеца. Кой е най-големият апартамент тук? Свободен има ли? Освен, че има свободни гаражи, имаме и свободни апартаменти. И свободни апартаменти има? Болър, давай! За повече информация за свободните гаражи и апартаменти, свържете се с мен, Васили Симеонов. Тук дали има някъде магазин Lidl, че нещо?